Здравейте, хора! И днес ще ви покажа моя албум, където събирам моите стикита и общо взето всичките ми стикита. И да, между другото имах коментари, където ми беше написал някакъв човек, че иска да снимам на Майнкрафт. Ще направя всичко възможно да мога да снимам на Майнкрафт в скоро време, но ще стане или след 1 или 2 седмици, защото трябва да се тегля Java. Компютърът ми е страшно бавен. И да, и трябва да справя профили в Замунда и така нататък. И няма ми време, не знам как ще го правя, така че след 1 или 2 седмици ще стане. И сега нека да започваме. Така, извинете, че съм с светкавица. От страните има нещо като истински кораб все едно. Тръби. И ето ги Ето ги прозорчетата. Тук се отваря. Месечна заплата, средномесечна заплата. Извинете, че направих пауза и пак ще направя. Така, за паузите, не е приятно. Ето го отвътре. Това са стиките, които съм събрала до сега. Ето, тук има една като мини игра или нещо. Искам тия марухи всичките да ги... Знам, че става гадно с тези паузи. Извинете ме, страшно много се извинявам. Така, значи тук има нещо като игра така или нещо. Аз нямам достатъчно стиките, още 2 стиките ми трябва да почна да играя, защото трябва 4 на човек. Още 2 трябва да събера. Значи ето ги всичките, сега ще ви сваля, за да можете да ги видите отблизо. Така, ето го отвътре има място за всяко стики. Ето. Така, да започна с първото. Най-първото, което съм взела, нали? Ето го, то е жълтичко и има детайли, все едно е къдръвко. Фузъл. Поне аз така го разчитам. Фузъл, ето тук стои. Второто е Мистер Скуид. Или нещо. Ето, Мистер Скуид. Ако го виждате зеленото човече. Така. Ето. Сега, третото ми е всъщност ето това, което стои на първия ред. Бини. Ето го тук се вижда. Бини. То е лилавко и е наведено някакси. Тъмно лилаво е. Може би го виждате синьо, но е лилаво всъщност. Така, сега, четвъртото ми стики е ето това. То също има илюзията, че е рошевко. И това е най-сладкото според мен. Много е сладичко. Розовко е. Ето, то е Тъфи. Ето пише Тъфи. Горе. Така, и сега 1, 2, 3. Чакайте, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи имам 6 стикта още. Значи, ето това е Рокс с 2 хъта. Защото Рох, нали, се пише на английски. Ето го, това е като... Не знам точно като какво е, но има хоботче. Много е смешно. Един вид. И последното ми стики е ето това, което също стои на първия ред. И се казва Хай. Здрасти. Хай. Така, то е бяло и е светещо в тъмното. Не знам дали виждате. Но свети в тъмното. Тези на първия ред повечето прозрачни бели светят на тъмното. Лоби и Хай светят на тъмното. Аз за съжаление сега нямам лобиде. Да. И това са стиките общо взето, които за сега имам. Утре пак ще ходя в Lidl и ще снимам за новите стиките, нали, ако имам. Ако ми се паднат някакви, които нямам, защото доста често ми се повтарят. И така, да, извинете, че паузах без да искам. Дано ви е харесал до тук. Така, надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се за канала, ако искате и ако желаете още клипове. И да, до скоро, ще се видим
Утре или другата седмица, не знам кога ще снимам пак. До скоро!